всички. Много се радвам, че тази студена автомобилистка сутрин всички се събрахме заедно, за да се срещнем на територията на художествена галерия на Лука. Поводът, който ви събираме, е голямата тема за глад, за глада. На всеки 4 секунди на планетата ежедневно умира по един човек от глад. Това годишно са около 870 милиона души на планетата годишно. Според световната статистика, житейският им път е прекършен от липсата на храна. Точно 851 милиона души на година се самоубиват. Това означава, че общо взето една десета от населението на планетата годишно изчезва благодарение на недохранване и някаква остра нужда, остър дефицит на смисъл да се живее. Струва ми се, че в живеенето и изкуството е това, което придава най-много стойност изобщо на съществуването. Ще ми се да вярвам и продължавам наивно да изповядвам идеята, че изкуството е най-големия смисъл, който остава на себе си. Най-важната си, която остава след себе си. Извън, разбира се, да се продължи физически, като биологичен вид. Проектът Глад е част от платформата на художествена галерия Казанлък. Заедно с изкуството, чието първо издание беше миналата година, започвайки с голямата тема за сънят. Сънят в различните му прояви, една изложба, която миналата година, долу горе по същото време, открихме съвместно с Съюза на българските художници, неговите представителства в Казанлък, Стара Загора, Ямбол и Сливен. И като своеобразна втора крачка, тази година се фокусирахме не върху като партньорска организация, не към Съюза на българските художници, а към музеи, които имат различен характер от художество. И тук на първо място трябва да благодаря именно на тези институции, които ми се довериха по някакъв начин, може би съвсем насляпо. Но ми се струва, че резултатът и рискът се заслужаваше. Това са Националния военно-исторически музей, Националния политехнически музей и Регионалния исторически музей в София. Три музея, които предоставиха, смея да твърдя, доста важни ценности за историята на българската култура. Ценности, които бяха контекстуализирани в един доста смея да твърдя, доста смел доста смело като възможност да общуват заедно артефакти, които са се въргали по фронтовете на Първата световна война. Предмети, които са ползвани за хранене от хора, които са погибали на фронта от глад, убити. Предмети, които са държани от ръцете на хора, които вечер преди да седнат да се нахранят с скъдната храна, която са имали, са събирали останките от другарите си, убити по фронта. Успоредно с това се явяват ни предмети като сервизът на Фердинанд,
И в целият този абсурд, който ни заобикаля ежедневно и който бележи изобщо цивилизационното развитие, се явява съвремето, което за съжаление не е по-малко плашещо от това, което четем и се обръщаме назад към историята. Проектът Влад е вдъхновен от един текст на Георги Марков, писателят и дисидент Георги Марков, пиеса за иките, многоточие и дълга. Един текст, който започва като своеобразна рецензия към един театрален спектакъл, който Георги Марков гледа, и всъщност се превръща в едно философско размишление за глада. Колкото да сплашащи статистиките за откъм физиологията на човека, гладът е цивилизационен феномен. Той е този, който по някакъв начин ни предвижда напред. Извън гладът, отново пак казвам към неговата осигуряване на жизнени сили за собственото на съществуване, гладът е този, който ни кара да търсим всеки ден. Острите дефицити, които всички ние изпитваме, са тези, които ни карат да се придвижваме. Тези, които нямат сили за това, са от тези 851 милиона на планетата, които ежегодно изчезват. Хората, които не виждат смисъл в това, което се случва в света около тях. Не виждат собствения си смисъл в него. По-големият смисъл е, че всъщност можем да бъдем заедно. И тук трябва да изкажа огромната си благодарност на всички онези визуални артисти, съвременни визуални артисти, които се съгласиха абсолютно безвъзмездно, абсолютно така някаква степен и на сляпо да се включат в този проект и да ни се доверят. Ще ги изброя, защото сигурно ще пропусна някои от имената, ще ги изчета, защото и ги изчитам по реда, който могат да бъдат разгледани в този голям разказ, пръснати в тези разказ. Лъчезар Бойчев, Надежда Орехлякова, Нетка Солаков, Иска Благоева, Рада Тончева, Стела Караилиева, Андрея Димитрова, Валентин Сабинов, Сигурин Бухинс, Дуктир, Желко Терзиев, Калина Димитрова, Тресимир Терзиев, Габриела Димова, Дарина Пеева, Атанас Сляков, Ивайло Василев, Юлиан Табаков, Алла Георгиева, Никола Бълчев, Веселин Боришев. Хора, безкрайно ви благодаря, че ми се доверихте. Разбира се, организацията на тази изложба си бил огромен екип от хора, които не са част от екипа на галерията и които няма да ангажирам в момента да изчита абсолютно всички от тях. Но не мога да не поставя акцент върху екипа на художествена галерия Казанлък, не само защото имам честта да съм негов ръководител, защото този екип прави своеобразен, поне за мащаба на тази институция, подвиг. С всички кусури, които самите ние имаме като личности в този екип, мисля, че през последните, всъщност, може би 7 дена, доказахме и показахме как може да се случват процесите в работата на музейните институции в тази държава. На първо място искам да благодаря на Милена Лагински, който всъщност беше човекът, който по някакъв начин беше основен координатор на целия процес.
Разбира се, на Катя Христова като главен уредник, Цветелина Вълкова като фондовик и човек, който трябваше да предвижи цялата комуникация с държавната институция. И на Джоана Брадшоу, която трябваше в последните две нощи да превежда информацията. И не мога да не спомена от екипа ни името на Георги Шах. Човекът, който вече две години и половина се грижи изцяло за визуалната идентичност на тази институция. От вас, което вие първо се срещате. Хора, благодаря ви. И като заключение не искам да ви отличавам, но да си говорим за всеки една от локациите, които може да посетите. Искам да кажа, че този проект Глад, както е заглавието му, е пръснат навсякъде, на много места из града. И основната ни идея е, да като се придвижваме от място на място, да имаме време да размишляваме. Ще ни се да вярва, може и да е наивно от моя страна, че това са моменти на пауза в нашия живот, които можем да се спрем странично и да огледаме къде сме днес сега. Живеем в доста объркано време, почти непредставимо в 21 век, че могат да се случат подобни процеси. И колкото и да ми се иска да съм усмихнат и щастлив в момента при откриването на тази изложба, на тази експозиция, всъщност би било абсурдно. Защото живеем в свят, който и в момента на изток, и било в Украйна, се случват чудовищни процеси и за всички тези процеси може би самите ние не можем да носим персонално вина, но всички ние по някакъв начин се участваме, защото сме свързани. Вярвам, че главата е една важна крачка в начинът на мислене за света около нас самите. Когато се опитваме да бъде всяка една експозиция и изложба, която е организирана с екипа на художествена галерия по Нова. Вземете тези розови дъщета, на тях има абсолютно всички точки от този разказ, пръснат в целия град. Сигурен съм, че ако последвате по номерацията, която тя разбира се само едно предложение, но през тази номерация съм сигурен, че ще се доближите до това, което сме се опитали да ви кажа. А то е, че цитирайки думите на Георги Марков, думата глад много лесно може да бъде подменена с терор. И нещо друго много важно. Глад не е нещо отвън, нещо върху устните ни. Глад е една голяма празнина в детето. Надявам се да успеем през този